Как е възможно изтичането на ултимативния срок за подаване на един вътрешно-политически акт да съвпада по време с решение за снемане на охраната ми? И това да ми се съобщава като вече случил се факт, при положение, че 2 години съм един от най-пазените хора. Искам да се поставите на мое място. За същата вечер имах предварително уговорена среща в резиденцията на посланника на Република Турция за 8:30, на която трябваше да обсъдим определени обстоятелства, свързани с вероятността от Турция да пристигнат високи гости за възпоменателните митинги в Могиляни и Момчилград. Аз трябваше да бъда там в 8:30. В 7:26, с изтичане на срока за оставката ми, на мен ми се съобщава, че охраната ми е свалена изцяло. Отварям външната врата да проверя дали това е вярно и виждам охраняващия полицей събира багажа, разпоредиха ни да си тръгнем. На вас оставям отговора на въпроса, е ли съвпадението случайно и какво означава това? Не ми остана нищо друго, освен да звъня на най-високо ниво. Да питам дали имат информация за свалената ми охрана. Попитах президента Плевнелиев. Той не знаеше. Каза ми, извинете, ще кажа цялата истина. Извинявам се на господин президента. Но тук става въпрос за проблем, който засяга не просто честта ми, а проблем, който може опасно да отрови политическия климат в страната с тази стратегия за изграждане на образа на предателя и на шпионин. Господин президентът не знаеш. Каза ми, че ще ми даде отговор на следващия ден, след като разговаря с компетентните органи. Уважаеми колеги, моят проблем не беше следващия ден. Моят проблем беше същата нощ. Нямаше с какво да се придвижа до посолството или да се придвижа по начин, който да осигури безопасността ми. Дали съм имал съмнение за своята безопасност? Отговорът ми е категорично да. И не искам никой да изпада в моето положение. Обадих се в посолството да ми изпратят кола, с която да се придвижа за предварително уговорената среща там. Възползвах се от времето, през което останах там, за да осигуря по частен път собствената си безопасност и на семейството.